Надявам се, че ме чувате добре и ме виждате добре. Опитвам се. Много ми е странно така, но тук е камерата, аз гледам от телефона дали всичко е наред. И може би фонът можеше да е и по-добър. Или не. То реално, кой ме дразни, вие може дори да не забелязвате, но отражението на лампата ето в тази част просто окей, няма проблем. Здравейте, прекрасни! Добре дошли в първата част от моята коледна поредица. Поредица, в която ще си говорим за теми, които са важни за всеки от нас. С наближаването на празниците усещаме колко много значат семейството, близките и взаимоотношенията ни с тях. Днес ще поставим началото с една голяма и често обсъждана тема – отношенията между мъжа и жената в съвременния свят. Но нека започнем с нещо важно и да го подчертая, знам, че всяка връзка е уникална. Няма универсални правила и всеки от нас има свой път. Целта на това видео не е да получавам или да налагам мнение, а да ви накарам да се замислите върху някои аспекти, които често пренебрегваме. Искреността, вярността, уважението и компромисите. В свят, където технологиите ни свързват с хиляди хора само с няколко клика, понякога забравяме за най-важното – реалните и дълбоки връзки. Как да запазим искрата, доверието и уважението в една връзка, когато изкушенията и разсейващите фактори са навсякъде около нас? Ще споделя с вас мисли и примери, които може би ще ви накарат да погледнете на нещата от друга перспектива, а вие оставете коментар под видеото и ми споделете вашите мнения. Какво е най-важно за вас във връзката ви и има ли нещо, за което бихте искали да говорим в следващите видеа? Първа стъпка към стабилни отношения е искреността. Но какво означава да бъдеш напълно искрен в днешно време? Дали винаги трябва да казваме истината? Или има моменти, когато малката лъжа или премълчаване може да запази връзката ни? Нека разсъждаваме заедно. Искреността е като невидима нишка, която държи двама души свързани. Но тази нишка може да бъде опъната до крайен предел или дори скъсана, ако не сме внимателни. Нека ви разкажа малко повече за това, което съм научила от собствените си връзки. Винаги съм се старала да бъда себе си без маски, без преструвки, но ако трябва да съм напълно честна, в някои моменти съм допускала грешки. Например, имало е случай, когато съм казвала нещо, което съм мислила за правилно, но съм била разбрана погрешно. Или в друг момент съм била толкова наивна, че съм си позволила да се съмнявам в партньора си без основателна причина. В една връзка с човек от миналото имахме навика да споделяме всичко, аз обаче бях убедена, че ако не изливам всяка своя мисъл или тревога пред него, това знаете, че не съм честна. И така разказвах му дори неща, които той може би не беше готов да чуе или не знаеше как да обработи. Вместо да укрепя доверието между нас, това доведе до объркване и дори напрежение. Тогава осъзнах, че искреността е баланс. Да бъдеш отворен, но и да знаеш кога и как да споделиш нещо, за да не нараниш другия или да го объркаш. Но знаете ли кое е най-важното, което разбрах? Никой от нас не е перфектен. Всяка връзка е училище. Грешките, които допуснах тогава, било то от наивност или от подозрителност, ми помогнаха да осъзная колко ценно е доверието. То не се дава на готово. То се печели с време, усилия и най-вече с действия. Сега искам да се обърна към вас с няколко въпроса. Смятате ли, че е нужно да споделяте абсолютно всичко с партньора си? Или има неща, за които е по-добре да запазим и да запазим за себе си? Как определяте границата между искреност и прекалена откровенност? Имате ли момент, в който сте осъзнали, че сте били прекалено наивни или подозрителни и как това е повлияло на връзката ви? Истината е, че никой от нас не знае как да живее този живот правилно, докато не го изживее. Всички допускаме грешки, понякога дребни, понякога големи, но именно тези грешки ни правят по-силни и по-мъдри. Важно е какво научаваме от тях и как ги прилагаме в бъдеще. Ето защо вярвам, че доверието се изгражда стъпка по стъпка и то не само с думи, а и с действия. Да покажеш, че наистина те грижа, че си там за партньора си, че той може да разчита на теб. А не обратното. Ние да искаме много, но да не даваме нищо на среща. Преди да приключим, искам да засегнем още нещо, което съм си отбелязала. Затова ще ви дам пример за дълбока връзка и осъзнавания.
Силно се надявам тази поредица да ви хареса. Определено е нещо различно, но когато се чуих дали да споделям с вас влог с коледно настроение или идеи за коледни подаръци, тогава осъзнах, че има неща, които са много важни преди наближаването на празниците, а и не само. Разбира се, че бях повлияна от ситуациите през последните месеци, които се случиха. Те не засягат лично мен, но са свързани с мен и останах колкото разочарована от хората и начина, по който процедират в дадена връзка, толкова и гневна. В същото време се питах дали мога да помогна на поне един от вас да се замисли върху това, което имам нужда и имам да кажа. Дълго време ми отне да сформирам идеята си и тя да има положително послание към вас. Не искам по никакъв начин да използвам разочарованието си и гнева, който изпитвам в момента, тъй като в живота се случва да бъдеш предаван и изигран точно от човека, който спи до теб, доста по-често, отколкото от приятел. Сега съм на етап от живота си, с който искреността за мен е нещо, което не просто ценя, аз смятам за основа на връзката си. Вече 6 години съм с човек, с когото съм решила да бъда напълно открита от самото начало. Защо? Защото тогава си казах, ако искам тази връзка да се развие и да има бъдеще, първо трябва да бъда искрена със себе си и точно това направих. Истината е, че когато срещнеш човека, който те приема такава каквато си, не се налага да играеш роли, да се приструваш или да криеш части от себе си, от твой характер. Това е моментът, в който можеш да си позволиш да свалиш всички маски, ако мога така да се изразя. Разбира се, това не означава, че е лесно. Да бъдеш напълно открит означава да поемеш риск. Рискът, че твоите думи, мисли, чувства могат да не бъдат разбрани или дори да изплашат другия. Ще ви споделя нещо, което често си мисля, когато става въпрос за искреност. Живеем във време, в което красивите постове в социалните мрежи, филтрирани снимки, перфектно излъскани образи доминират в живота ни. Те влияят на начина, по който мислим, карайки ни да искаме да чуваме и виждаме само красиво, позитивно и съвършеното. Но животът не е филтър. В реалността има и дребни моменти, и не толкова, които не сме очаквали, а понякога дори могат да ни извадят извън равновесие. Ето защо според мен е толкова важно да бъдем честни със себе си и с партньора си. Да признаем, че имаме своите несъвършенства, че имат ни, когато нещата не вървят по план, че понякога може да не сме най-добрата версия на себе си и това е напълно нормално. Какво ми помогна в моята връзка? Научих се да ценя себе си, да осъзная, че моите чувства, мисли и желания имат стойност. Но също така се научих да очаквам същото и от човека до мен. Уважение, искреност и приемане. Това, разбира се, не е едностранен процес. Искреността е взаимна и тя не идва веднага, както ви споделих по-рано, се изгражда стъпка по стъпка. Като всяка стъпка е потвърждение на доверието, което влагаме един към друг. Идва другия въпрос. Защо е трудно да бъдеш искрен? Забелязали ли сте как хората често се страхуват от директността? Да бъдеш директен, както правя днес, докато си говоря с вас, понякога означава да рискуваш. Веднага ви давам прост пример извън темата. Може на един от вас споделеното от мен да не се хареса и да не се приеме така, както на мен би ми се искало и да го изгубя от аудиторията си. Но също така може да ми се иска чрез тази поредица някакси да разбера каква е моята аудитория и какво иска така да вижда и чува. Дали ги интересуват взаимоотношенията на първо време между мъжа и жената или просто розовия свят в социалните мрежи. Та рискът е в това да кажеш нещо, което може да не бъде разбрано или дори да отблъсне, но този риск е ценен, защото откровеността привлича правилните хора в живота ни. Тези, които ще те приемат напълно такъв какъвто си. Моят въпрос към вас е кога за последно бяхте напълно искрени със себе си, а с партньора си? Имали ли сте момент, когато чувствате, че вашата директност е накарала някого да се отдръпне? Още един пример от моят живот. И мисля, че е време да приключваме. Имало е моменти, когато директността ми е карала партньора ми да замълчи, сякаш му трябва време да обработи думите ми. В миналото това ме притесняваше, страхувах се, че съм прекалила или че съм го отблъснала дори, но с времето осъзнах, че това е част от процеса. Всеки има нужда от време, за да приеме пълната искреност на другия.
И днес в нашата връзка сме стигнали до място, където това не само се разбира, но и се цени. В края на това видео искам да ви оставя като мисъл следното. Бъдете открити, но и мъдри. Това как споделяте и на кого. Искреността не е само в думите, а и в действията. В начина, по който уважавате чувствата на другия и в това как балансирате между откритост и такт. Да поясня, за да няма неразбрали. Откритост е да кажеш това, което наистина мислиш или чувстваш, без да криеш истината. А такт, как го казваш? Дали думите ти са премерени с уважение и съобразени с момента, в който го правиш? Защо е важен този баланс? Защото ако си прекалено директен, може да нараниш другия дори и да не си имал това намерение. Ако си прекалено тактичен, може да се стигне до недоразумения или дори партньорът ти да почувства, че не си искрен. Затова ще си позволя да ви дам още един пример, много примери днес, но да, ще си позволя върху казаното. Давам ви пример с една ситуация не от моя живот. Пример просто. Ти винаги правиш всичко погрешно. Не мога да те разбера. И ситуация, в която си тактичен. Разбирам, че си се опитал да направиш най-доброто в тази ситуация, но бих искала да поговорим за това как аз го възприех. Може би можем да намерим по-добър начин за следващия път. Като ми идва на ум следното, че тук трябва да се избират и правилните моменти, защото не можеш да започнеш труден или важен разговор, когато партньорът ти е изморен или напрегнат. За съжаление, така работи човешкия мозък, че той е готов да спре да възприема нужната информация по начина, по който е редно, когато е изморен и има нужда от сън, което е отново напълно нормално. Така че всички го знаем, но не всички го приемаме. Все пак ние не сме роботи. Разбира се, че понякога е добре да премислиме думите си и вместо да обвиняваме, е по-добре да използваме аз. Като отново пример, аз се почувствах, за да избегнем нападателния тон. И винаги трябва да оставяме място за диалог. Това е много важно, защото не е редно да настояваме само нашата гледна точка, а е хубаво да показваме готовност да чуем и другата страна, защото балансът между откритост и такт е изключително важен. Той показва не само искреност, но и уважение към партньора. Този баланс укрепва доверието и създава здрава основа за връзката. Отново ви напомням, че аз не съм перфектна и може би никога няма да бъда. И аз допускам грешки, но колкото грешки допускам, толкова и пъти се замислям върху тях. В следващото видео ще си говорим за компромисите, един от най-големите уроци в отношенията, но преди това споделете ми в коментарите какво означава за вас искреността и как тя оформила връзките ви. Ще се радвам да прочета вашите истории и още веднъж ви благодаря и се надявам тази поредица да ви хареса, макар че е различна от това, което очаквате по време на коледните и новогодишни празници, така както наближават. Знам, че очаквате влогове от хората, които създават съдържание в YouTube, но при мен нещата не се получават така, както е другаде. Аз реших да направя нещо различно и се надявам то да се възприеме адекватно и добре. И да, това се надявам само. Вие знаете по какъв начин да ми го покажете. Като харесате това видео, абонирате се, натиснете камбанката и оставете своят коментар. Целувам ви, обичайте и бъдете обичани.